правителството да предприеме истински реформи в здравеопазването за повишаване на качеството на медицинската помощ и улесняване на достъпа на пациенти до нея. Искаме здравната система, която да е финансово обезпечена. Призоваваме правителството да вземе решение за 100% заплащане на здравните вноски от държавата на подопечните си здравно осигурени. Искаме здравна система, свободна от монопола, зависимост от политически партии. Искаме здравна система, в която контролът на медицинската помощ да се осъществява от най-заинтересованите пациенти и техните осигурители. Искаме свобода за нашите пациенти да избират къде и кого и как да се лекуват. Искаме справедливи и честни условия на работа, свобода за нови инициативи, свобода за да практикуваме медицината така, както сме учили и с което сме се заклели. Управителен съвет на Националното сдружение на частни болници, Управителен съвет на Сдружението на общинските болници в България, Управителен съвет на Българската болнична асоциация. Областта, защото това е голям жест за всички нас. Добре дошли, виждам колеги от Сандански, от Гоце Делчев. Добре дошли и на нашите помощници, на хората в бяло от нашите екипи. Те винаги са били до нас. Приветствам специалистите по здравни грижи. Надявам се до края на протестите да бъдем заедно. Уважаеми колеги, всички вие следите какво се случва напоследък и аз в този напичащ слънчев ден няма да се спирам подробно, само ще маркирам да ви кажа какво става, защото утре е 1 април. Утре трябва да започнем да работим по новите правила, а всъщност кой от вас е видял какви са новите правила? Никой, сигурна съм в това. Аз ги видях преди половин час в Държавен вестник. Той, между другото, се превърна в почти в ежедневник, благодарение на нашия министър. Постоянно излиза нещо ново, което не досмогваме да го прочетем. След това се оказва, че това нещо ново е отишло в съда, съда го отменил. Ярък пример, наредбата, върху която трябваше да стъпи рамковия договор, наредбата за основния пакет дейности.